На 22 март отбелязахме Световния ден на водата под мотото «Ценим водата». Обръщаме ли обаче достатъчно внимание на глобалния проблем, каквито са водните кризи и дефицити? Коментираме с Добромир Симичев, изпълнителен директор на компанията «Хидролия» и бивш заместник министър на регионалното развитие. Здравейте! Здравейте, добро утро! Добро утро! Световният ден на водата имаше много силно послание и има много силно послание. Какви са обаче възможните решения и действия за това да не се стига до водните кризи, на каквито сме свидетели и ние тук у нас включително? Възможните решения са умно управление, превентивни действия и инвестиции. За съжаление, нищо не става без пари, не трябва да го забравяме. И не случайно тази година доклада, който издаде Обединените нации по случай Деня на водата, се казва стойността на водата. Value in water е на английски. Тоест, не цената на водата, а стойността на водата. Каква е стойността и в нашия живот? Нали, тук можем много да говорим. Общо взето, нали, в момента, в който тя изчезне, внезапно разбираме, тогава разбираме истинската и стойност. Да, когато имаме вода, приемаме го за даденост, средата ни е такава, но когато пък останем без вода, разбираме каква стойност и какво значение има за начина ни живот и въобще за нас. Световният ден насочва вниманието и към това, че над 2,2 милиарда души по света живеят без достъп до питейна вода. В същото време целта, която си поставят страните, е да има вода и канализация за всички до 2030 година. На фона на тези данни тази цел изглежда ли постижима според вас? Нищо не е невъзможно и ако ми позволите, нали, в такива моменти като този, когато говорим за Деня на водата, е добре да погледнем малко по, да излезем от нашия локален контекст и да вкараме малко по-широк контекст в цялата тема и да видим съответно и ние къде се намираме. Да. Ако ми позволите да шерне моя екран. Нека да го споделим, дай да видим. Да споделя моя екран и да ви покажа нещо. Предполагам, че сега вече се вижда. Да? Да, да. Искам да ви покажа, ето, например, това са извадки от доклада, за който ви споменах преди маничко. Ето, това е световната консумация на вода. От 1900-та година до 2010-та са данните. Вижте, когато си говорим значението на водата, вижте за какво става дума. Тя заема все по-голямо значение. Това са в квадратни километри. Не знам дали зрителите могат да си представят какво означава квадратни километри. Каква част заема тя? Най-долната част, тази, която е с леко синкав цвят, е земеделието. Ако видим преди 100 години, водата се използва на практика само в земеделие. Сега вече все по-голямо значение има централизираното битово водоснабдяване, което е жълтичкото, и индустрията, което е оранжевото. Този синички увеличаващия седял най-горе е изпарението от все повечето язовири. Нали, на практика това показва, че света има все по-голям запас, все повече язовири, от които, разбира се, и водата се частично от нея се губи. Ето това е една картинка на водния стрес. Това са територии, в които има някакво нарушение, някакъв проблем с водоснабдяването. Тук ми се иска да ви покажа ето тази картинка. Това са териториите в света, където има значително използване в повече от това, което е необходимо, на изчерпване на подземните водни ресурси. Веднага прави впечатление и Индия. Да, Индия, да. Бурното индустриално развитие и ужасното състояние на повърхностните води кара хората да използват подземни води. И виждате, че тук картинката е тъмно-червена, също по западното крайбрежие на Америка също има сериозни проблеми. И да ви покажа още нещо, което звучи невероятно в нашите условия. Това е една табличка, която показва времето в минути, което отнема на гражданите или населените, за да стигнат, на английски термин е sanitation practices, това на практика е ходенето до туалетна. Или миенето. Миене и ходене до туалетна. Нали, неща, които ние не можем въобще да си ги представим. За съжаление, в голяма част от света те все още продължават да бъдат така. Ето, например, вземете Филипините. В селските райони на Филипините отнемат 20 минути
Това означава, че някой трябва да притича до една горичка, която на 10 минути и да се върне. Между другото, основната причина, за една от основните причини за изнасилване в Африка е точно тази, че на жените им се налага да излязат извън дома си и да отидат в някаква горичка наблизо. Нали, ходенето до туалетна им е това и стават всъщност жертва на изнасилвания. Така че, нали, глобалната перспектива, ние не седим толкова зле в нея. И тук ми се иска да кажа, да внеса малко пък и оптимизъм за целите, за които ме попитахте. Мисля, че трябва да отида на 30-та страница, за да ви покажа как света си постига целите. Ето тази табличка. Значи тези графики, виждате ли ги? Да. В дясно ще ги увелича малко. Ето това е водоснабдяването в световен мащаб. 71% 2017 година имат безопасно централизирано водоснабдяване. 61% са били 2000-та година. Тоест, както виждате, има нарастване, има прогрес. И тези цели, които си поставят Обединените нации, общо взето, полека се доближаваме до тях. Отнема време, отнема пари, но се доближаваме. Ето това е ситуацията с канализацията, с отвеждането на отпадъчните води и пречистването им. 45%, доста по-малко от водоснабдяването, но винаги е така, канализацията и пречистването изостава на фона на водоснабдяването и в България така и по целия свят. 45% в момента имат безопасно пречистване на водите и отвеждане. Било е 28% обаче само преди 17 години. Както виждате, тук графиките са по-остри, което означава, че прогреса в световен мащаб е по-висок. Разбира се, целта е, нали, до 2030 година са в момента целите. Цялото това ляво, цялата тази лява графика да стане синя, а цялата да стане тази тъмнозелена. И макар и не с необходимите темпове, общо взето се приближаваме в тази посока. В началото на разговор казахте, че едно от съществените решения е насочено към инвестициите. Откъде обаче могат да дойдат инвестиции за вода на местата, на които има такъв недостиг, с какъвто вие показахте от този доклад? За добро или за лошо, най-правилният начин е тези инвестиции да дойдат от тарифата за водата. Тоест да се приложи принципа замърсителят плаща. Когато някой използва нещо, да заплаща за него. Това е много трудно в тези бедни райони и там, разбира се, трябва да се застъпват донори, международни програми и така нататък. Но истината е, че икономическия растеж и икономическия просперитет е това, което ще доближи тези изостанали територии все по-близко до тази цел. Защото не може, нали, не може постоянно да се живее на помощи. Общо взето трябва самите общности да си помогнат в постигането на тази цел. Казахте някои от последиците, до които може да доведе кризата във водния сектор. Какво е нейното значение за развитието на всяка една страна? За икономическото, за социалното развитие? Абсолютно ключово. Искам пак да дам един така пример в това отношение. Когато държавата Израел се основава 48-ма година, май месец, ако не се лъжа, тогава нейните лидери правилно прозират, че те се намират на едно не много място богато на вода и прозират, че не може да има никакъв прогрес без вода. Тогава издигат водата като национален приоритет. Пример, Израел е пример поне сред хората с моята професия за това как правилно се управляват водните ресурси. В момента Израел е абсолютен лидер, световен, в технологии за опазване на околната среда и на водата. И ако отидете в Израел, нали, виждате как градовете са превърнати в едни цветни градини от пустини. Така че значението е абсолютно ключово. И нали, аз тук да изкажа едно така лошо стечение на обстоятелствата и едно съжаление. Когато се случи кризата в Перник, нали, ние всички се надявахме, че тази криза ще донесе до нещо
нали, до нещо много положително. Всяка криза води след себе си положителни неща. Съжаление, след това пандемията малко така неглижира ефекта от кризата в Перник и общественото внимание се насочи към тази, макар и съвсем истинска криза, свързана с коронавируса. И водната криза остана на воден, на заден етап, но въпреки всичко аз смятам, че решението, което правителството взе с холдинга, дългосрочно ще се окаже правилно, защото там вече започва да се случват някакви неща. Да, как се развива ситуацията с водния холдинг? Защото аз спомням, че посрещнахме 2020 година с темата и ситуацията в Перник. Това беше тема номер едно преди началото на пандемията. За България беше тема номер едно, кризата в Перник. Точно така. Холдинга започва да набира сила. В момента те вече успяха да подпомогнат няколко предприятия. Добрич и Шумен, на път са Перник и Сливен. Така че вече има някакъв реален ефект от тяхното присъствие. В момента имат така, започват вече да навлизат в малко по-голяма конкретика и да изпълняват конкретни инвестиционни проекти, т.е. да решават конкретни проблеми по места. Работят и по две национални програми. Едното е свързано с енергиен одит. Извършват енергиен одит на дружествата и ще предложат мерки за енергийна ефективност. Другото е, работи се по някакво национално решение за утайките. Утайките са един проблем, който в цивилизования свят седи все по-остро, а така се работи за някакво национално решение в тази област. Общо взето започва да набира сила. Вече имат персонал, макар и не изцяло според това, което е предвидено да бъде. Но смятам, че започваме вече да виждаме положителните страни и нали, все пак да кажа на хората, които казват, ма това е още държава. Всъщност, нали, те дружества си бяха точно толкова държавни, колкото си бяха и преди съществуването на холдинга, но сега поне имаме едно много добре финансирано звено, което се опитва да направи, да помогне и да направи най-доброто за сектора. И аз продължавам да смятам, че при сегашната ситуация тази стъпка беше правилна. И изводите, които можем да си направим от тази ситуация, за да не се стига до същото. С вас не веднъж сме си говорили през месеците април-май за това, което с пълноводието на реките. Сега пък ще се сблъскаме и с такъв проблем в предстоящите месеци. Така че изводите, които можем да си направим. Изводите, които можем да си направим, че за да управляваме правилно един сектор и един такъв ресурс като водата, трябва да има или изключително добра координация между абсолютно всички, което не е много лесно, особено когато всичките участници са малко повече, или да централизираме малко повече управлението. И аз това, което ми направи приятно впечатление в някои от предизборните програми, включително на сегашното ръководство на Министерство на регионалното развитие, че те ще предприемат стъпки в тази посока, да се централизират малко начините за вземане на решение, защото, знаете ли, тук въпросът не е толкова за ноу-хау, не е толкова за знание, а за механизми за вземане на решение. Тоест, управленски трябва да се осигури такава среда, която да позволява адекватното вземане на решение. В момента, поради чувствителността на обществото, тази координираност я има. Но когато нещата подминат, ще минат 2-3 години, отново ще забравим това, което се е случило и отново ще стигнем до ситуацията като в Перник. Затова смятам, че положителна стъпка и извод, който бихме могли да си направим, е да централизираме управлението на водите малко повече от в сравнение с ситуацията, което е сега. Следим темата. Благодаря за включването. Добромир Симичев, бивш заместник министър на регионалното развитие и изпълнителен директор на компанията Хидролия.